искам да ми се смее, но не ми се смее, а на неговите се смее. И почвам да се питам, защо така? Защо така? Аз опитвам малко по-бавно, опитвам малко по-бързо. Двамата сме на сцената. Традиция в сатиричния театър актьорите да казват половината от репликата си към партньора, обаче втората половина към публиката. И ти, а ти защо беше тогава така направи? А ти и другия, и той прави така направи. Ами аз съм така. И публиката се смее. Аз се разбрах, че това не е добър похват. От първите месеци в Димитровградски театър някой ми беше казал, ти защо флиртуваш с публиката? И аз си казах, и аз знаех, че това е срамно да се флиртува с публиката. Сега точно това правя. И избягвах това нещо. Как приятелите, как... Аз даже не смех да поглеждам към публиката в тъмнината и да се мъча да различавам кой гледа, защо гледа. И така, продължаваме с Калоянче и така от вечер, от представление на представление, и аз разбрах тая техника. Той следи с фас към публиката, а пък аз съм с профил. Аз съм в профил. Аз му говоря така, а той и публиката го вижда изцяло и с подчертаните така интонации всичко става ефектно. Да, а моето си става, качи ли аз съм мизерно. Тогава аз обаче дързък си казах, о, чакай, не е така да бъде. На едно представление аз отстъпих малко назад, за да го накарам той да се обърне към мене. Той да се обърне. Той дойде назад, обаче пак застана с мен. На следващата реплика аз отидох още малко. Той остана и той дойде назад, но пак във фас. И така ние стигнахме полека-лека до дъното на сцената. Обреждам, той знае на кое място и почва да спуска чигата отгоре. И ние хем свирим, хем очакваме чигата, да, вече може да слиза. Виждате ли? Не още. Ето сега ще почне да слиза чигата. Чига е тази напречна. Чувате ли? Ето тя слиза, да? Тя е моторна чига. Има ръчни чиги. А, ето точно това нещо. Представете си сега. И Гошо също с контрабаса. И аз казвам си да вечер или съм. Това е сега, за да нагледно да видите как става и се свирвам, да речем, с наистина, с цигулката, както съм вече вързан и се получава и тръгва нагоре.